Новата маркировка на пешеходните пътеки полагат трите фирми, работили по програмата за рехабилитация на улиците след първия проект за водния цикъл – БАРС, Пътища и Хидрострой. Тези маркировки са в гаранционните срокове на фирмите изпълнителки. Тази програма е изпълнена 2012, така че имаме още една година това, което виждате полиция, се изпълнява. След това гаранционните срокове изтичат и всичко остава на равнете на община Шумен. По инициатива на Асоциацията на пострадалите при катастрофи, в зоните за пресичане, където има интензивен трафик, се поставят жълти надписи за заостряне на вниманието на пешеходците. От общината са подкрепили начинанието, насочено към пътната безопасност, каза Николай Евтимов. Той допълни, че пешеходните пътеки се обновяват в съответствие с изискванията на наредбата за сигнализация на пътищата. Изпълняват се тези стоп линии преди пешеходната пътека, така че на автомобила да бъде ограничен да спре минимум на 1 метър от пешеходната пътека и да му се вземе вниманието, че нещо трябва да се случи при тази пешеходна пътека. До началото на учебната година ще бъдат освежени и пешеходните пътеки край училищата, които са извън списъка с рехабилитираните улици.